Добър вечер, гледате Клуб Инвестор в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков. Ето ги сега темите и събеседниците в предаването ни днес. Започваме с историка Емил Соколов по темата за това как миналото застига бъдещето. Какви са възможните паралели с историята, която не познаваме добре. След него при мен на масата ще седне доктор Георги Шарков, ръководител на лабораторията по киберсигурност в София Тех Парк, за да говорим за пробивите в критичната инфраструктура и възможните защити в рамките на Европейския съюз и НАТО. На финала, както винаги, ще говорим за пазарите. Тази седмица, знаете, имаше решения и анонси и от ЕЦБ, и от ФЕД. Гостувам и Георги Георгиев, портфолио менеджер в Карол. И така, Емил Соколов вече е при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте тук. Вие преподавате по история в училище, нали? По история в училище, преди това в университет в Англия. И така. Как ви се вижда тая игра на тронове, която водят нашите политици в момента? Тя по-интересна ще става, ако трябва да сме честни. А в момента, естествено, отново сме свидетели на това как заплахата от Русия някакси бива пренебрегната. Аз много често чувам от мои приятели така, ама каква Русия, всъщност Русия какви интереси има на България? Което, разбира се, показва едно непознаване на историята, защото Русия винаги е имала интереси на Балканите и конкретно България. Но това периодично го забравяме и, за съжаление, обикновено напомнянката е доста горчива. И мисля, че в момента ставаме свидетели на едно такова напомняне от миналото за това всъщност какви точно са руските интереси в България и какво целят. И до каква степен това нещо зависи от нас тук в България? На първа степен зависи от нас първо да го осъзнаваме. Тъй като през вековете Русия горе-долу тя има много стабилна геополитика. А геополитиката руската и руските имперски амбиции се изразяват в това, че има едни територии, които Русия задължително трябва да контролира, независимо какво се случва. България е част от тези територии. Обикновено става въпрос за тези територии между Германия, Украина или така златната среда, която е в Европа. Русия вижда в това начин, по който първо да се защити, контролирайки тези територии. И второ, тя смята, че те и принадлежат по правото това, че тя е хегемон световен и никой не би трябвало да се бърка по тези земи без нейно разрешение. Това го виждаме в момента нагледно в Украина, където Русия всъщност е убедена, че е в правото си да предизвика смяна на правителството, да откъсне територия. А тъй като тя вижда в Украина всъщност една изконно руска територия. Това е оправдавано през вековето по много различен начин. Имаме панславизма, идеята да се защити християнско население. Там има и лека заигравка с Византия и как Москва е Трети Рим. В наши дни това по-скоро минава през идеята на Александър Дугин за руския мир. Руския мир, общо взето, представлява една отделна цивилизация, една руска цивилизация, която е сблъсък с европейската цивилизация или по-кратко казано либералната демокрация. Русия отрича тези идеи, тя вижда в себе си едва ли не някакъв световен защитник на християнството, на консерватизма. Общо взето, нищо старо не е забравено и нищо ново не е научено. Просто Русия адаптира геополитиката си към наши дни, като залага на консерватизъм, на християнство, на опозиция срещу всякакви гей права и въобще права на малцинства, за да може по някакъв начин да се позиционира идеологически. Как оценявате шанса към днешна дата Русия да седне на масата за преговорите и войната да спре? Изобщо, ако усетят много силен отпор в Украина или това, че Запада подкрепи Украина и прави доставки на оръжие и прочие неща, какво би накарало руснаците да седнат да преговарят и да спрат? Мисля, че почти нищо. Единственото, което би ги накарало да спрат, е ако наистина се почувства по някакъв начин властта в Кремъл, не се почувства застрашена вътре в Русия. Тъй като в момента стратегията в Русия горе-долу всичко бъде изгорено, разрушено, докато украинците по някакъв начин не бъдат деморализирани и не започнат да всъщност те да дават назад и те да се предават. Това ще е една война на изтощение. Русия няма никакъв проблем с човешките жертви, тъй като там човешкият живот още от времето на Сталин, че и преди това няма обикновено значение. Всички сме чели за това как всъщност зад армията вървят политкомисарите и разстрелват всеки дезертирал. Ситуацията в момента е същата. Един такъв режим много трудно може да бъде разклатен, защото той не се съобразява с някакви морални или етични норми. Човешки живот, обществени настроения в Русия. Само ако в Русия не започват някакви наистина многолюдни протести, много сериозни сътресения, само тогава Кремъл би отстъпил крачка назад и би седнал да преговаря. До тогава със сигурност целта е да бъдат откъснати Донецк и Луганск на първо време, да бъде установен със сигурност сухопътен коридор с Крим. А ако това се случи, защо не е да не започне втора офанзива срещу Киев?
Аз ви попитах в началото, какво мислите за играта на тронове, на която сме свидетели тук в България. Вие веднага заговорихте за Русия. Каква е относителната роля, относителното тегло на това, което Русия прави в България, спрямо случващото се у нас? Сериозна е ролята на Русия от гледна точка, че процесите за стабилизация, особено когато в тях участва партия като Възраждане, тъй като в момента наблюдаваме в парламента едно ново мнозинство. ГЕРБ, Има такъв народ, ДПС и Възраждане. А Възраждане са си абсолютно прокси на Русия. Те не го крият. Мисля, че наскоро излязоха с няколко точки, какво е нужно да влязат те официално в едно управление. Мисля, че едната беше излизана от НАТО, имаше няколко неща против Европейския съюз и така нататък. Така че руснаците винаги използват такива по-малки партии, които на пръв поглед изглеждат много маргинализирани, за да размиват обществения дебат, да отклоняват вниманието от важните теми и общо взето да създават някаква нестабилност. Сега друг е въпрос, защото три партии с поне, които са заявили, че имат евроатлантически профил и защитават цивилизационния избор на България, са решили да се координират с тази партия Възраждане. Това е въпрос, който журналистите наистина би трябвало да задават нон-стоп, тъй като това е доста интересно. Ами кажете, в училище децата какви са настроенията? Интересуват ли се от войната? Интересуват се много. Те се интересуват да разберат всъщност... На кой клас преподават? От 5 до 10. 5 и 10. Интересуват се от войната. Интересуват се, да разберат всъщност какви са причините. Много често те. И как можеш да обясниш на едно дете за Дугин? Трудно. За Дугин трудно, но за изконните руски интереси не е толкова трудно да обясниш, тъй като нормално е една велика сила да има някакви интереси. Обаче не е нормално тези интереси да бъдат защитавани по този начин. Говорим в момента за убийство на цивилни и виждаме какво се случва в Украина. А също така, на първо място, децата трябва да знаят, че една държава има право на самоопределяне, тя има суверенитет. Те като българи трябва да решават какво се случва в България, а не някой друг. Така че въпреки всички опорки, въпреки всичката дезинформация, децата разбират, че това, което се случва в Украина, не е редно, тъй като Русия нарушава едно от фундаменталните права на украинците, на украинската нация, те да решават бъдещето си. В момента Русия решава вместо тях. Тя разрушава градовете им, тя избива мъжете им, жените им, тя извършва зверства. Само защото Украина се възпротиви и каза, че може да влезе в Европейския съюз, защото тя в НАТО не е влязла. Нали, тази идея, че представлява някаква военна заплаха, ми видяхме, че военна заплаха не представлява. Какво пише в учебниците за най-новата история и за комунизма? За комунизма пише в учебниците, но... Защо деца харесват идеи като тези на Възраждане, харесват Русия? Защо млади хора си татуират Сталин по пръстите, без да са живели по това време? Имате ли обяснение за това? Най-кратки отговор е, че за съжаление начинът, по който структурирана нашата програма, тя не създава на децата чувство за принадлежност и идентичност. Четейки учебниците по история от 5 до 10 клас, когато приключва задължителната подготовка, те трудно ще разберат кои са, откъде идват и къде отиват. Просто програмата не създава, не гради национална идентичност. Програмата е по-скоро различни моменти от историята, подредени много често нелогично. Например, в 7 клас учат за комунизма, без да знаят кои са Маркс и Ленин и какво е станало през октомврийската революция. Но трябва да знаят, примерно, че е имало преврат на 9 септември в България. Децата няма как да осмислят тези неща, когато им липса предисторията. И тези нелогични връзки, които нашата... Те не са връзки. Тази нелогична подредба на факти, която в момента представлява нашата програма по история, прави децата податливи. Не само децата, а въобще всички, които сме учили по тази програма, прави ни податливи на дезинформация, а податливи на всякакъв такъв емоционален шантаж, който виждаме, например, в момента в случая с Македония, където... Едва ли не, ние очаква македонците да се обърнете да ни кажат, не бе, ние сме българи, извиняваме се за всичко. Това се дължи на факта, че наистина историята се изучава, меко казано, непрофесионално, за съжаление, в нашите учебници. Има ли все още митологеми, защото периода преди 44-та едно време го наричаха фашистско робство, например? Това вече е отпаднало, за щастие. За щастие, това поне не, за щастие не е отпаднало. Да, такова нещо. Има фашистски фигури, но никакъв случай фашистски режим. Нещо, което би трябвало, нали, да е доста лесно за обяснение, но беше доста време така митологема. За съжаление, обаче, все още учебника не прави така, че правилно да може да обясни. Аз много често карам децата да изкарат 5 начина, по които Русия ни е помогнала и 5 начина, по които ни е навредила, и ги карам да го направят за време. Обикновено групата с това как ни е навредила, винаги печели и са първи. Някак си съществува още мета, че това е една братска държава, която много ни обича и прави всичко за нас.
Този мит още не е разрешен. Ние го виждаме. И че ни е освободила от добро сърце. Без поглед към Дарданели. Да. А без всъщност да преследва стратегическите си интереси и геополитическите си амбиции. А те даже, ако трябва да съм честен, мисля, че думата геополитика не присъства в учебниците почти. Тъй като, не знам, може би е някаква мръсна дума да говорим за геополитика, може би е по-добре да говорим за емоции, но за съжаление това не създава деца и бъдещи възрастни. Първо да ги научим да четат с разбиране, после ще им кажем и за геополитика. Да, всъщност, то прав сте наистина. Това е много дефицитно умение, четенето с разбиране, писането, пък да не говорим. Мисля, че наскоро видяхме всъщност какъв текст беше избран за външното оценяване в 7-ми клас. Много е опасно, когато такъв тип патриотично възхваляване, което не почива на никакви факти, а се намери някакъв... И такива автори се намерят... Учили се в училище за репарациите, които са потеглили под формата на злато от България към Русия, за временните руски управления тук, за... Не, всичките това тип... може би споменато са едно-две изречения и то най-накрая. Не, по никакъв начин не е някакъв акцент. Разбира се, различните учители, аз правилно го превръщам в акцент, но тук говорим за националния стандарт, какъв е, който програмата задава. Да. За съжаление, програмата не задава добър национален стандарт. Предстои, между другото, някаква промяна в учебниците, която искрено се надявам, че наистина ще приоритизира качеството, а не количеството. Защото няма смисъл да учат 200, 300 или 1000 години история, когато, примерно, не могат или даже не знаят ключови факти. Наскоро имаше проучване конкретно за отношението между България и Русия и фактите, които не се губят. И ми виждахме, че 60% мисля, че беше някъде от населението, които не се чувстват сигурни и не са наясно с тези факти. Затова е много важно да има качество. Българската образователна система, за съжаление, до момента така залага на количеството, което обикновено гарантира много ниско качество. Кажете ми, моля ви, виждате ли някакви паралели с сегашната политическа ситуация в България с миналото? Ми най-близкият паралел е 1992 година с падането на правителството на Филип Димитров. От гледна точка е, че там имаше вот на недоверие. Там всичко започна с отстраняване на председателя на Народното събрание. 92-а мисля, че беше Стефан Савов, ако не ме лъже паметта. Въпреки, че тогава, нали, съм бил, мисля, че на две, но затова пък има учебници по история и ставаме историци. Има паралели, тъй като в момента наблюдаваме нещо подобно. Ето вече Никола Минчев не е председател на парламента. Имаме ново парламентарно мнозинство, в което участва ДПС и той изиграва ключова роля. 92-а се случва нещо подобно. И кога сега очакваме следващия Беров или как? Не, мисля, че до следващия Беров няма да се стигне, защото, как да го кажа, мисля, че тези четирите партии, които сформираха това ново мнозинство, все пак са получили нещо от историята, надявам се. А по-скоро предстоят избори. Мисля, че всякакви опити да се сформира някакво ново правителство в рамките на този парламент са обречени на провал. А по-назад в историята, тогава, когато в България са забранени партиите, има ли паралел? Кога е това? 30-те години? 30-те години? Не бих казал, тъй като там по-скоро се ограничава влиянието на Русия. Защото сега хората са много разочаровани от партия. Да, хората са много разочаровани. Ами толкова трябва да сме честни, имаше една конкретна партия на господин Слави Трифонов, която така дълги години паразитираше върху това разочарование. И много хора, между другото, за съжаление, имаха надеждите, че едва ли не те ще променят нещо, но видяхме всъщност, че днес има такъв народ, се събра точно с хората, които обвиняваше, че са принизили парламентаризма до някакъв ефтин цирк. Е, сега има такъв народ, взе почетното си място до ГЕРБ, до ДПС и до всички, за които доскоро говореше, че нямат място в българския парламент. Разбира се, това няма как да не отблъсне хората, но в момента сега не е времето да бъдем отблъснати и да бъдем апатични, тъй като това, което се случва, е опасно. Определено е опасно, тъй като следващия парламент е много възможно възраждане да са с по-висок резултат. Възможно е да видим и Стефан Янев като част от него. Това са хора, които не крият, че биха подложили, биха поставили под въпрос членството на България в Европейския съюз и НАТО. Те открито го говорят. Тук не става въпрос за някаква конспирация. Те го пишат, говорят го, заявяват го, разчитат, между другото, да спечелят подкрепа заради тези си идеи. И пак казвам, за мен е изключително задачаващо. Какво правят ГЕРБ и ДПС с възраждане? Ами кажете, напоследък много се използва думата национално предателство и национален предател. Ами, каква принцип, е дефиницията, дефиницията на национално предателство е когато направиш нещо, което да е в ущърб на интересите на твоята държава и всъщност да е в интерес на ничия друга държава.
или примерно да предаде някоя много важна национална кауза. Беше използвано по отношение на Кирил Петков, който едва ли не предава каузата Македония. Само че тук един бърз урок по история, ако ми позволите. Принципно българската национална идея и българския въпрос през 19-20 век обикновено е това България да се сближи с Македония. А ветото, което беше поставено през 2017 година, прави точно обратното. България и Македония се раздележават все повече и повече. Отношенията се влошават и очевидно нещо не работи. Тоест ние в никакъв случай не можем да кажем в момента, че отстояваме или защитаваме националния си интерес, защото отношенията ни с Македония не се подобрават. Много се спекулира и с това какъв е националния интерес. Може да чуете коренно различни неща по отношение на това какъв е националния интерес. Да, ние не сме в състояние да го дефинираме веднъж за винаги. Аз мисля, че национален интерес на България е къщата на твоя съсед да не гори, да е подредена, съседът ти да е богат. А не като го спираш да влезе в Европейския съюз, той няма да те заобича повече. Абсолютно това е националният интерес, особено когато съседа е Македония, с която имаме вековни исторически връзки. Сега ясно е, че Македония в един момент се обособява като самостоятелна държава под патронажа на Съветския съюз, макар че там участват и българските комунисти, нещо, което ние някакси забравяме, че имало български граждани, които са били принудени, често и насилствено, да се самоопределят като македонци. В момента българската държава някакси е изтрила тази част от историята ни. Непрекъснато говорим за това вето и колко са лоши македонците, отказваме ние да поемем нашата отговорност. Но ако трябва да се върна за националното предателство, за мен истинското национално предателство е да вкараш държавата в политическа криза, без прият бюджет, без възможност да приеме толкова нужните пари от плана за възстановяване. И между другото да държиш вратата широко отворена, за да може Възраждане и партии като тази на Стефан Янев да минат и да подложат цивилизационния ни избор под въпрос. Те си имат своите избиратели. Те си ги имат, право, но да пак казвам, за съжаление, партии, които твърдят, че... А какво е суверенитет? Много се говори за суверенитет. Как ако влезем в еврозоната, ще изгубим суверенитет? Че едва ли не ще загубим някаква част от нашата независимост, включва фискалната независимост и възможността, нали, да имаме собствена валута. Истината е обаче, че ние в момента нямаме някакъв, кой знае какъв суверенитет, ако, нали, говорим в някакви абсолютни стойности на думата суверенитет, да сме изцяло независими от Европа, ние да си определяме. Всичко това не е така, тъй като ние, бъдейки част от Европейския съюз, ние няма как да не се съобразяваме с икономическите процеси в Европейския съюз, че и в еврозоната, нищо, че не сме част от нея. Аргумент, нали, против еврото е, че едва ли не отказваме се от лева и всъщност отказваме от идентичността си. Много често икономическите аргументи отстъпват на заден план. И отново тук е тази така митология, нали, национална се разиграва. Как се откажем от лева, това е част от нашата идентичност и така нататък. Вие много добре оказахте. Част от нашата идентичност трябва да ние да просперираме като народ. Това може да се случва и с лево, но може да се случва и с еврото. И като народ трябва да вземем решение, но това решение трябва да почива на конкретни данни, а не на такива опити за емоционален шантаж и някакво стоене в миналото, просто защото изпитваме някаква носталгия. Но за съжаление, има партии, има и общественици, има и хора, които доста боряват с тези методи. Да ви върна на темата за войната, която радикализира обществото безспорно в много голяма степен. И това е много опасен процес, според мен, но е факт, на който сме свидетели. Путин се сравни с Петър Велики. Докъде ще стигне цялата тази история според вас? Докъдето му позволят. Мисля, че най-краткият, но и може би най-точен отговор. Тъй като ако очакваме, че Путин... Ако го ставим да прегази Украина, ако очакваме, че той ще каже, добре, взех си Украина, стига толкова, няма никаква гаранция, че следващите няма да са Молдова, че няма да са прибалтийските републики. Няма такава гаранция, тъй като един агресор и един човек, който очевидно оприличава себе си на императори, на абсолютен монарх, няма как да си наложи някакъв самоконтрол. Трябва да му бъде наложен отвън. И ако Европа не покаже твърдо, че такива неща няма да бъдат толерирани, т.е. че такова заграбване на територии, дали заради руския мир, дали заради панславизма, дали заради да защитим християнство, дали да защитим руското малцинство, ако Европа не покаже твърдо, че осъжда тези действия, той може да вземе София, може да вземе Румъния, може да вземе Прибалтика, може да продължи наистина докъдето му бъде позволено, докато не бъде спрян. Той няма задръжки и го е показал многократно. Неговата идея е да възстанови руското величие. Той има такава някаква много елементарна идея за исторически реваншизъм, в който на Русия нещо е отнето и тя трябва да си го върне. Не е ясно какво е отнето, но колкото повече си върне, толкова по-добре. Добре, тук слагаме точката. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се и бъдете здрав. Желая успех.
Емил Соколов, историк, гост в студиото на Клуб Инвестор.